Знам, че не би изрекал лъжи. С него тъга никога не ще ме обземе, защото той няма да си отиде. Трябва да тръгвам. От мене! Мили Боже! Лондон? Къде е Лондон? Какво сте направили с Лондон? Кучешката колиба е! По нея! Лондон, добре ли си? Няма да изляза, докато те не спрат. Хей! Хей! Ето! Знам как се прави. Е-ха! Ди-ди, малки камчета! Ди-ди! Хайде! Уху! Ди-ди! Уху! Хайде! Край! Успях да се справя. Брей! Поне веднъж селските ти приказки са от полза. Беше забавно да го направим отново! Да! Наистина? Добре тогава. Кой иска да му закачим опашка и да го нарисуваме с екомаркери? Да хване богатата мацка! Когато дам знак, 3, 2, 1, хайде! Успяхме! Спечелихме! Спечелихме! Зак, защо носиш вратовръзка? Защото знаех, че ще спечелим. Исках да съм хубав на груповата снимка. Съберете се, хайде! Готово! Галактически гладиатори! О, няма проблем, сложих си гръден протектор. О, и си изкълчи храмото. Отивам за сестрата. Здравей, Майя. Сега е идеален момент да сложа още повече камуфлаж. Зак, какво става? Не е ли очевидно? Зак е герой. Току-що ни изведе до нивото на върховни нашественици. Наистина? О, и аз мисля да си променя статуса. Отново на необвързана. И между другото, получих бърни аплодисменти на поетичното събиране, но няма как да знаеш, защото не беше там. Престанете! Виж, Майя, наистина исках да бъда до теб, но тази вечер беше шампионатът. Аз съм капитанът и бях нужен на момчетата. Защо просто не ми го каза? Да, Зак, защо не го каза? Да не би да те е страх от приятелката ти. Добре, стоп! Не ме докосвай! Стоп! Зак, виж, това, че имаме връзка, не значи, че очаквам да се откажеш от приятелите си. Наистина? Наистина? Нали не искаш да ме измамиш, като казваш каквото трябва, без да го мислиш? Брей, започваш да схващаш какво представлява връзката, а? Виж, не казвам, че понякога няма да те искам за себе си. Но те харесвам. И няма да си ти, ако не излизаш с приятелите си. А, значи казваш, че ме харесваш какъвто съм и не трябва да се променям? Може да сменяш ризата понякога. Това нашественическа сила ли е? Момчета, обожавам тази игра. Дайте ми дистанционното. Внимавай, малка госпожичке. Вие приемате ли момиче да идва на момчешка вечер? Теб те приехме, нали? Пребит, пречупен, смазан от бой. От ръцете на близнак. Безмилостният ми мъчител, моят собствен брат. Понякога се чувствам като негова топка за игра. Докато спя, ми слага ръцете в гореща вода. Видя ли Лондон? Казах ти, че ще ги преспим всичките. А, пропуснала съм нещо. Записът е осъществен в студио Александра Аудио. Изпълнителен продукт.